този голям и законен протестен митинг в центъра на София, за да изразим. Протестираме главно срещу унищожителната политика по отношение на Академията на науките, на висши представители на изпълнителната власт и на отношение на Българската академия на науките, на висши представители на изпълнителната власт и на отделни народни представители. Първо, умишлено водене към ликвидация на Българската академия на науките и умишлено възпрепятстване развитието на българската наука въобще при пълно независимост. Сега ще дам дума. Че е закупил на търг с тайно наддаване срещу сумата от 100 лева Института за балканистика с център по тракология професор Александър Хол. На Българската академия на науките обявен за продан по предложение на министъра на финансите господин Симеон Дянков. Следващия, който ще получи удостоверение е Румен Стефанов Стоилов. Доцент икономист и виден синдик. Института за изследване на населението и